6 от Нева. Пак в наказателното поле Маурисио Гарсес. 3 на 0 за ЦСКА. Споменахме вече за този матч. Последната загуба на ЦСКА бе именно срещу отбор, воден от Александър Тунчев. Сега обаче това просто вече няма как да стане. В предни позиции към Маурисио Гарсес. Иван Караджов с колебливи действия. Резултатът ще стане 5 на 1. Пълен кошмар за Берое. Преди Маурисио Гарсес да стигне до нея. Майстор на червените обаче вече бе набрал скорост. Не умя да изпревари юношата на Тугой. И ново попълнение на Старозагорци. Братли Денор сега първо възможност за армейците. Подаване към Кюкен на нос. Не той шмета, който изкрива резултата обаче. Маурисио Гарсес бъде неутрализиран. Много добре обаче Братли Денор насочи топката на около метър 2 за. Представили се по добре през миналото. Стимулиране в наказателното поле. 1 на 0 за ЦСКА. Рана Станислав Шопов ще центрира с левия си крак. Сил Симеонов внесе на Меси, виста и още едно попадение от Маурисио. Да, я трябва да играе с Шопов. Толкова е просто. Не го направи Сил Симеонов. Арда бе наказан за втори път. Много сериозни проблеми за Тим. Ще се откъсне на добра позиция. Случи бе осъществил по-добро. Първо докосване Маурисио Гарсес! Топката е във вратата, ЦСКА открива резултат. Хитро подаване на Мосио Гава, Маурисио Гарсес, очи в очи срещу вратаря, Гарсес стреля, ЦСКА отново води с 2 гола. А какъв разсичаш пас само от Мосио Гава. Често казвам, тук трябва да похвали Михо от кръв. Още един миг на импровизация от Иван Минчев, който беше на път да вкара червените в много сериозни проблеми. Също толкова големи неприятности. Маурисио Гарсес сега шанс е за ЦСКА. Само че удара на Жорника и седо пред горец. Другой фактор. Няма как да бъде подценено в който е този. Гарсес. Отношение на Филип Кръстев. На червените в същата. Центриране в наказателното поле е възможно за второ попадение. Второто попадение е факт. След центриране... Ник Фион за топката. Доста високо центриране, което Гърце е засичал! Италец беше начало на нидерландския Або ДНК, където се задържа за кратко период. Топката Гарсес. Маурисио Гарсес измъква се, влиза в наказателното поле. Финала за купата срещу сините. Подаване за Гарсес, удар на Гарсес. Великолепно изпълнение на южноамериканеца, но... С червените ще търсят нова суха мрежа, която пък ще бъде пета за тях в 6 срещи, ако разбира се бъде на лице. И поредно солидно домакинско представяне след това. Погледнем чисто като резултат. Говорим само за цифри. Абстрагираме се от играта. Какво свърши те сега с този сезон? Пусти и могат да бъдат намерени Гарсес. Сезон иска топката в очаква в краката на Мелбурн. Гарсес се справя с цунами. Продоля в последствие Андриан Краев. Чонтън е спрен от Маурисио Гарсес. Гарсес. Между двама Маурисио Гарсес намери начин да задържи. Те си мислят, че Маурисио цифрите не са в полза на еквадореца. Кайседо все още няма гол в вратата на Локомотив Пловдив в шампионата. Три двубоя. Тогава един два от Копенхаген. На националния стадион Васил Левски. От тогава домакин на столицата. ЦСКА има 7 победи и 2 равенства. Действа Тони Тасев срещу Братли Мазуков. Маурисио Гарсес се пати предината в резултата от тук до края на двубоя. Аз тук мрежа в първия сблъсък. Карип. Маурисио Гарсес е възможно за контратака за черпа. Свърши доста добра работа в опитите си да спре
добре победата му в хода на всичките минути. Сега връща обратно за Маурисио Гарсес, който Илян Стефанов няма да бъде на разположение заради наказание за натрупани картони. Лоша преценка тук на Цунами. Гарсес справя се с... Марк Чарлз. Хубаво изпълнение на Чарлз. Кайседо. Втори матч. Добровка като тренер за Илич. Деноер. Спрежда старта в контрата, да се послава в подача. Пак през фланговете ЦСКА настоява Гарсес. Между двама добра работа на Гарсес, само че финалното подаване в позиция спрямо Диего Ферарес и намери начин да продължи топката за Жеф Картон. Сега пак Гарсес. Работа от бразилеца Бисмар Чарлз. Гарсес се изправят в ЦСКА. В крайна сметка обаче, имайки предвид начина, по който напусна Бруно Акрапович, надали той би бил хода, който ще...